заседанието. Комисията вече е в пълен състав. На днешното публично заседание на комисията ще се отворят и оповестят ликове номер 3 на допуснатите участници в процедурата за изграждане на тематичен развлекателен парк Леденик и друга дойна мащаба на техническа инфраструктура. Съгласно изискванията на Закона за обществените поръчки, преди да отворим оповести на предложените цени, сме длъжни да прочетем резултатите от оценяването по всички други показатели извън предлаганата цена. Чета допуснати участници. Обединение Еколен Врат, оценка на B1.7, оценка на B2.2.44, технически показател 9.44. Допуснат участник. Дружество по ЗЗД, Сдружение Враца тире Леденика. Оценка на B1.7, оценка на B2.3 точки. Технически показател, което е сбора B1 и B2, 10 точки. Съгласно член 69, Първо, предложените цени на недопуснатите участници няма да бъдат отворени на днешното заседание. Пристъпваме към отваряне на плик номер 3, предлагана цена на участника. Еколен Брат, който е студена оферта номер 2. Присъстващите някакви възражения към целостта, реплика. Сега не искаш да прочетеш. Цената за обществената поръчка е за сумата от 1 656 532 лева и 71 стотинки без ДДС. 1 656 532 лева и 71 стотинки без ДДС. Или с ДДС 1 987 839.25. Пристъпваме към отварянето на ценовото предложение на Дружество по ЗЗД, Сдружение Враца тире Леденика. Присъстващите някакви възражения по целостта на плика. Предлагана цена. Обща стойност без ДДС. 1 559 913 лева и 68 стотинки. 1 559 913.68 без ДДС. С ДДС 3 109. Опа, излагах. Това е ДДС. Всичко. 1 871 896 лева и 42 стотинки. Това приключи публичната част от заседанието на комисията. На закрити заседания ще се разгледат ценовите предложения, дали са изпълнени, по-комплектовани съгласно изискванията на възложителя и дали са изпълнени правилно. След като приключи работата комисия, възложителя с мотивирано решение ще излезе, с което ще обяви класирането, ще определи изпълнителя. В това решение ще бъдат посочени отстранените оферти и мотивите за отстраняване.
Решението в 3-дневен срок ще бъде изпратено на всички участници. Решението подлежи на обжалване на Комисията за защита на конкуренцията в 10-дневен срок от получаването на решение. Тази връзка ще ви помоля, предполагаме, че по факт ще го изпратим, да ви бъдат включени факсовете.